Здрасти, как сте? Бягате ли леко? Надявам се, че всичко върви наред. Само че днес ще се говорим за нещо малко по-различно, а именно това е темповото бягане. Лекото бягане е много хубаво, само че в един момент искаме да бягаме малко по-бързо, става нескучно. И в този случай темповото бягане е първото нещо, към което можем да се обърнем. Какво е темпово бягане всъщност, понеже има доста определения и нека се опитаме малко да ги изясним. Някои го наричат threshold, т.е. преди лактатния праг, втория лактатен праг. Други го наричат темпово. Чувал съм и вентилаторен threshold също. В чужбина го наричат. Нека да кажем, че това е едно бягане, което е трудно. То вече не е леко бягане, но то е комфортно трудно. Тоест, когато бягаме, може да кажем едно изречение от 4-5 думи, но ще сме задъхани. Със сигурност ще се задъхаме, защото там бягаме на около 85, даже малко повече процента от нашия максимален пулс. Важно е да знаем с каква скорост бягаме нашето темпово бягане. Понеже 85% от максимален пулс е леко трудно за смятане, нека да наминем към един друг по-лесен начин за смятане на това нещо. Това теоретично трябва да е темпо, с което може да бягаме един цял час. Тоест, като тръгнем да бягаме и като побягаме примерно 5 минути, трябва да се замислим, аз мога ли още 25 минути или поне 15 минути да бягам по този начин. Ако отговорът е не, значи не бягаме темпово. Ако не можем нищо да кажем, също не е темпово бягане. Също това, което казах и за леко бягане, постфактум също може да установим дали сме бягали темпово. То не задъхва, то изморява, но там нямаме липса на кислород. То е все още аеробно бягане. То не е анаеробно бягане. Тоест ние не влизаме в някакъв кислороден дефицит. Това е много важно да се знае, защото масовата грешка на всички хора, включително и аз се направя много пъти, е, че тръгваме да бягаме и се казваме, сега ще направя едно много хубаво темпово бягане, само че минаваме този лактатен праг. Това, което се случва като се минем лактатния праг, е, че започва млечна киселина да се натрупва в нашия организъм, повече отколкото може да преработим и да я направим в енергия, т.е. разбива се лактата на пируват и така нататък, но това не е урок по биохимия, който го интересува, цикъл на Крепс, също и цикъл на Кори може да прочете. Интересни са, но с натрупването на повече свободни радикали в кръвта, оттам започва много да боли и ще спрем някъде около след 12 минути. Това е нашия максимум, когато бягаме анаеробно, т.е. без кислород. И ако бягаме много бързо, почваме да бягаме без кислород, това е масовата грешка, както казах. Тръгваш, бягаш, казваш сега аз бягам темпово и на 12-13 минута спираш и не можеш да продължиш. Това не е било темпово бягане. Със сигурност не е било. Колко трябва да се бяга? Хубаво е да се бяга темпово целогодишно, но пак с някакви ограничения. Тоест, дори да дигаме обем, да не правим някаква специализирана програма, където бягаме интервално повторение, различни видове бягания, за които ще говорим по-нататък, е хубаво да си бягаме темпово един път в седмицата. Най-хубавата тренировка, която е проверена и може да я прави всеки, е 20 минути темпово бягане. По-напредналите могат да правят повече, може да се правят повторения. Тоест, да речем 5 пъти по 1000 метра темпово, 5 пъти по 1600 метра, който може, с почивка между тях. Но това не е интервално бягане. Тоест, в интервалното бягане, колкото бягаш, толкова и почиваш. В темповото не е така. В темповото трябва да можеш да го поддържаш един час, т.е. при него почивката трябва да е 5 към 1. 5 интервала, 5 мерни единици бягане към една почивка. Тоест, аз бягам 5 минути темпово,
една минута ще почивам. И това мога да го повторя 5 пъти, примерно. И така ще стана 25 минути темпово, само че съм имал и 5 минути почивка. Това е най-доброто, което може да направи човек за своята издръжливост. Всъщност това е едно бягане, където ние много развиваме нашата издръжливост. Все пак трябва да го ограничаваме от време на време. Колко трябва да го ограничаваме? 10% от седмичния обем или около 8 км, което настъпи първо. Тоест, някой човек бяга 50 км. 10% от 50 км са 5 км. Тоест, стигнем ли 5 км, трябва да спрем. Ако някой бяга 100 км, 10% са 10 км, само че 8 е по-малко, т.е. трябва да спрем на 8 км някъде. Така ще се предпазим от контузии и ще имаме един стабилен прогрес, който ще продължава във времето.